Свобожда. Я сам
должишь кое-что за меня. Работа в момента с ним един матч тук. Искаш ли ти се обади като свърши матч, защото много се чува да поговоря. Ай ще ти звънна. Това ти е номер, не? Добре. Айде, айде. Thank you.
Thank you.
Да, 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 да
Ja, otkud?
трети някъде там. Не мога да видя сега, че ще кажа. Е, сега на половремето ще кажа. Вторник 3 часа. Добре, кажи ми. Полазвам, ако молим, аз не бъде път. Какво? Thank you.
се сърдята. Аз съм батния пас. Изляхме бетон. Не, смисъл около самия памет. Са нищо, както ще е така на пролет, ще имам някаква разпитане. Те може да ги вели са цялото аз, брат. То ще е много яко. Ще придобим малко вид от звънка, мам. Да. Ама има пак, па 11 квадрата около памет. Окей, това е баща ти заслужаваш. За никъде не се разбързал и без това. Не дай да бързаш и без това време бол. Се чуем. Там, че не е мило, не е мило. Право,
Значи го направи следва. Едно, но. Да,
Ти ми слушаш, знаеш каква разлика ще стане? Физически ще стане. Физически ще стане. Защото... Що горе тук? Кой номер от 2? Знаем ли му вреди? Централният защитник не те го наказва. Да. Бой. Бой. Той била като правилно, че малко. Бързаш да изпълниш един метър да Играй по чакате, бе!
слабо, да, но так и три. Сега беше. Так, отвори. Един, той не може да се на черта. Так, примерно.
Колко не е бонага? На се свободен румен си много. Другите викаш ли нещо? Не съм погледа на къде е тя зала. Не може тук. Тогава ще се съберат там, да? Мисля там. Няма, аз на Румен му казвам.
Спирам да снимаш колкото повече. Нито една снимка няма получи повече. Защо да ме уволняват, ако ще е също? Добре, бе. Не шока. Yeah.
Субтитры
съм мистите. Thank you.
Так бы я из карта ответил. Thank you.
Stop!